Вече ли снимаш, бе? Да. И колко ще си киснете във водата? А? Колко време ще киснете във водата? Колкото, не знам. Колкото ни е кеф. Чува се дали не слог кънките за всеки случай. А? Чува се дали не слог кънките, викам. Няма смисъл да го гребеш. Влизай. Коктейл. Влизай, влизай. Обаче внимавайте да не се нарежете това. Погледни колко е дебело. О, аз свам кънките, значи. Моли се обелем. Джакузи Долни Бугров. Айде, слизай до краката ми ще Я, една демонстрация колко е дебел леда. Има ли място за мен? Ама аз жапанките ще си загубя тук. Ти изпълни ли си краката? Да. Не ги свивате краката много. Моите се свичат. Няма къде да седна. Само леко присвити да не... Пусти си ги натам настрани. Не се мърди много. Аз съм призал, сега се сеща, може да ги забрал. Колко на такъв лев кондукция тук? Ей! Който тук? Честита нова година! Много здраве, щастие, любов, Центрирай се. успехи в бизнеса. И всякакви други успехи. Тренирайте духа си всеки ден, както трябва да се тренира тялото, защото иначе закърнява. Yeah, Max Fit Forever. Гледайте да не се сви. Спортен център Maxfit, идвайте на Тайбо, йога, И след 6 месеца и вие ще може да правите това. манци, защото не се движиш. Студена е водата и... Той е леда. Обаче сега има слънчица, не е като миналия път духаше вятър яко. Да. Коктейл от хора. Как ти сложиш устите във водата? Много яко. Сега водата може и под 0 градуса, защото отгоре леда. Аз усещам отдолу на ръцете едни пластове такива. Студени. Май гад. Виждаш ли се, бе? Не, малко, ръцете са. Плитко трябваше да разкъртим още. Трябваше да мога да се движим. Даде. Няма да си има толкова много. Аз краката си ги мушкам тук под леда, за да не се опънат. Да се ти опънати. Е, тук под леда си ги мушкам. Аз съм се подпрял с ръце на... Да, и с ръце. Топличко, а? Джакузи. Пускаме ли джетовете? За масаж нещо. Ван Хоф. Поздрави на Ван Хоф. Вим Хоф. В момента Вим Хоф прави опит за нов световен рекорд за стояне под 0 градуса температура в Хонг-Конг май беше. Час и 45 минути седи в такава вода. Сега вече... Greetings to Wim Hof! Значи хипоталамуса, този център в мозъка играе То на третата, роля. четвърта минута започва дори Еуфория. леко удоволствие да се получава. Отначало организма. Мисъл, вече имам удоволствие. Жан-Клод Ван Дичев. Това е коктейлче, сега се едно от лед. Топете си устите във водата да усети какъв кеф. По принцип е така се прави, аз сега се сещам, съм точно си правех аме там на другото такова. Обаче покрай брега на ширина. И поне като легнеш и краката така лекичко, като във вана си ги движиш и ръцете. Трябва да се движат. Ама не да ги сгъваш. Не сгъвайте пръстите на краката и на ръцете, защото И на коляното. ставите после ще ви бъдат много, да, и колените стави.
Изобщо ставите никакво сгъване, само е така странично като движение в големите. Обаче е малко плитко, трябваше по-дълбоко да го счупим. Еми, то няма, тук трябваше по-навътре. Ама аз съм очарован колко лесно го щупихме, вей колко дебел лет. Не е много дебел. Покрай брега това винаги има по-плитки места и така се прави вана. Не знам с това фотоапарат, че какво филм ще стане. Хубаво ще стане, какво толкова. Гледай какъв Защото лед. оптиката му е изцапана на нещо. Добре. Виж, чакай, че не мога да го покажа. Гледай, това е браснач. Леда. Да, ние да не се нарежем. Ай, сега като ти е студено, не го усещаш въобще как ще те Ако нарежеш. се нарежеш, не мога да го усетиш. Така. Виж пластовете Какви пластва? на леда. Я? Дигни го това. Венове, 3. Мога да дойме на кънки между другото. Ама аз сега се пускам. Ема ние ще трябва да тръгваме. Нали ще се топлите сега малко. По-добре да няма. се прибираме, защото Директно, иначе... Нали, за да мога да карате, трябва малко да се топлите. Аз ще карам, аз няма проблем. Баща ми е най-кален. Ами аз спирам филм, че ти обувам кънките и после ще го продължа. Не, сей. И да го сложи там да нагласи да го служи. А ние ще имаме 5. Абе, по-късно ще дойме да караш. Какво по-късно? Долу ли ще става да караш? Чакай, така ще го направя. Заедно да го ареш. Не, сей. Сега ще излезем след малко, ще излезеш. Няма бе, Станчо. Ето е. Сей, човек, ако стане нещо, в момента съм премръзнали, не мога да ти помогна, не влизай. Честно казвам. Няма бе, аз ще се такова. Не влизай. Ето покрай брега и ще отидат само В до момента другия гледай край. сега, в момента не сме в състояние да ти помогнем каквото и да стане. Ма виж какъв дебел лед е, бе. Абе, Не, бе, казвам ти, между навътре другото, има дупки. Не знаеш го къде прави. има плитки участъци. Някъде се скупчват. Аз това те не верват. Това има извори тук, които Да. са вода, мал някъде се Аз на времето Това съм не е ходил, шега там работа. имаше острови и покрай островите имаше по 3-4 метра неразбрано защо не може изобщо да замръзне. Вземи апаратчето, направи си филмчето и Опасно е, наистина опасно. ще дойде на по-късно или утре да кажеш. На. Айде, вземи моите обличета, хавалия. Добре, в багажника. Леко важното е сега лекичко да стави да не сгъваш. Чули? Чай сега, че тук излизане, че е много трудно. Ти си в тиня, май, цели. Влизай по щупеното, където е било. То за това се прави. По-насам, трябваше да дойдеш по-насам. Много си сви коляно. Затова се прави подход до брега, иначе дълбокото е това, като го направиш, не мога да излезеш, Дани. Сега разбира ли за какво си ти говори? Стъпиш на някой нещо остро, не мога да разбереш, че си се срезал даже. Утре ще дойдем и ще покараш. Бе, сега за 5 минути съм готов, докато се правите. Не, след шега не бива наистина, защото тук не знаеш къде някъде плитко, като те захлупи. Не от какво ще стане, много пропадна с един крак. Абе, не знаеш. И аз ще излизам. Дайте. Сега бих пинал едно уиски тук. Да. Я вземи фото, ще такова. Не можеш. Що искаш да влизаш? Да, бе. Заеби, не мога да тръгваме с Станчо. Веднага ли? 5 минути, бе. Да, няма шега работа, не мога да чакаме 5 минути. Стой сега тук спокойно. Ще дойме после да покараш. Дай ти дам ръката. Посланието какво ще бъде? Посланието го казахме. Planet Animal. Те всеки ден, това ми е посланието. Обръщайте повече внимание на тялото си и на духа си. Здрав дух, здраво тяло. Има един с вредел пробива там. Да, бе. Обаче леда, като се чукат едно в друго, някаква мелодия издава. Айде, излизай ти вече. А? Но точно сега взе да ми става кеф.
Айде. What I'm looking for. На вашите екрани, Иванчо. Иван Дичев. Иван Дичев, гаранта. Иван Гарант е най-големия морж. Чай, че излизането малко. Трябва да се свиват ставите. Да. Обаче тази миризма на нафта ме отровя мен. Спирам ви филмчето. Що? Какво да ви праса? Спирай.